И здравейте, приятели! Днес отново ще си чатим в Messenger. Мисля да си изтегля даже и Snapchat. И ще се пишем с нашия много познат приятел Никито. Може да се абонирате за неговата сестра в Пламена Тотева. Ще оставя линк в описанието за нейния канал. Така. Копара. Значи, какво правиш? Аз в момента правя клип на чатене в Месин. Къде е това, бе? Месенджер. Така, друг, който ни пише Ехо. Да, точно. Така, какво правиш? Тя не иска да снимам клип с нея. Писах и ето, виждате, ще ви покажа. Магазин. Аз сега ще правя клип, искаш да участваш в него, ще си пишем моля, не. Окей, хайде да си пишем с коя програма снимам, питал с магазин, окей, благодаря, Копара. Чао, ще се видим утре, окей. Вече съм готов, добре, Ехо, Копара. Лазар си е казал нещо, там нещо си правил, да не го прави, защото няма смисъл, защото аз съм била гадже с Християн. И аз казах... С него. С него ли? С него ли? Би трябвало с него да е, защото ще го пусна. Лазар си е казал нещо, там нещо си правил, да не го прави, защото няма смисъл, защото аз съм била гадже с Християн. И аз казах... Да. Значи, него слушай. Не го слушай. Ако помните Лазар от предния клип, това е от групата Най-добри приятели. Лазар. И те сме писали. И вижте, аз тъпаци като тебе, опера. Абе, аз ще го правя. What? Също да ви кажа, благодаря ви за този един абонат. Това е... Просто напишете в коментарите как да се видя кой ми се е абонирал за мен и да напишете кой от вас се е абонирал за мене. Аз като гледам, отварям YouTube, един абонат и вика, what the fuck, кой се е абонирал за мен, what the fuck? Той щял да прави нещо за мен, но той ти е казал, че няма смисъл. Какво да я пишам? Така, значи. За какво ме пита с коя програма снимам?
И да се чуе сега гласа. Аре бе! Уру! Защо ме пита с коя програма да снимам? С коя програма снимам? Защо не излиза, бе? О, ще питам. Защо ме пита с коя коя програма снимам? Защото ми е чудно. Иска тя да прави клипове. О, ще се абонирам за нея. Ако се направя канал, искам да има 50 000 абоната. Ако няма, ще спра скачванията. Петърли. Петърли! Не, ти! Петърли. Кой е то с Петър? Сетих се. Вижте. А пък имам като приятел още от... сега ще ви кажа. Я като приятел от... Охо! Абе, от много отдавна да ви кажа. От много отдавна. Абе, не искам. Така. Петърли. Не, ти. Аре, пиши нещо е... Аре, ще ви пратя. Кажи си номера, ако имаш Viber. За приятели, това може би да бъде от този епизод. Не съм много сигурен. Като ни напише тя отговор, ще го вкарам в телефона ми. И аз ще си кажа моя. И... Костано. Той Петър отдавна е искал да прави такова, ама аз не го разбрах защо иска да го правим. Той просто отдавна е искал. А ти какво ще да ми направиш или си го направи? 089551493. Значи. Моя е 0899678685. Добре, приятели, това е от този епизод. Абонирайте се, харесвайте, коментирайте и до следващия път.